Уважаеми зрители, намираме се на главния път за Сандански, малко след борсата при село Карналово. Виждате, че има катастрофа и то доста сериозна. Този червен пикап с леки автомобил, черни отсреща, са се ударили. Имаме информация, че пострадали хора има, но те са леко ранени. Жертви, слава Богу, няма, но определено катастрофата е много сериозна. Виждате, и пожарния автомобил е тука. Кой автомобил шофирахте вие? Оставете, моля ви. Оставете го, момчето.